Повече от един час след насрочената среща за 12, тя не се състоя и разбирам, че искате да си тръгвате вече. Еми, какво да правим тук? До кога ще ни лъжат нас? Една среща от 12 вече е 1:30. Седим и чакаме. Донесеха ни кюфтета, кебабчета. Те мислят, че сме некъде на събор или на какво. Тук се решава въпроса за ЦСКА, ще го има, няма ли да го има. Те ми носят кюфтета и кебабчета. За какво става въпрос тук? Аз не мога да разбера. За какво ще седим и да чакам? Какви бизнесмени има в ЦСКА да седат да ни държат час и 30 минути? Това нормално ли е? За какво говорим? Мило Георгиев дойде, с него говорихте ли? Говорихме с него, ние се познаваме от 30 години с момчето, ама то няма какво да си кажем. Тук не се знае кой ръководи, кой управлява, какво става. Има управителен съвет, който не действа вече месеци половина или два. Няма живот на този стадион. Какво искахте да кажете на Ивайло Манджуков, сега може да го кажете пред камерите? Ми много неща не можехме да им кажем. Първо да питаме, когато Манджуков старши каза, че са се срещали с Домощиев, след това Ивайло каза, че не са говорили за футбол, а Петър Манджуков каза, че Домощиев му е казал какви заплати се плачат и как се структурира неговата кауза и какво стана с тяхната кауза живя, нашия клуб фалира. И какви са тия семейни приятелства, аз не мога да разбера. Уж не са говорили за футбол, а се оказва, че само за те стават шампиони, ние водиме 5 точки, те сега ще ни заведат, ще ни поведат с 15 точки. За какво си говорили, много интересно. Това те се казва, аз не мога да го разбера. 10 мача да не мога да вкараме гол, от 10 мача да имаме 3 точки, това не е нормално. Има нещо. Има нещо, то Лапчет го каза. Оказа се, че не българин, на грък трябва да го каже май. Да? На Манджуков може да му се каже само това, че той не е мъж. Съмнявам се дали има нещо вътре. Трябваше да дойде, мъжки да застане тук, за втори път лъже и отлага срещите и да каже. Това мога, направих край. А не сте така да ни подфурлят като парцали. И после да каза, публиката е велика. Да, публиката е велика, но той вече не е никакъв човек. Има много въпроси. Как така той регистрира с господин Георгиев дружество през януари? Защо? Кой подписа документите на господин Георгиев, за да се регистрира дружество през януари, когато той по това време беше в Анталия? Някой фалшифицира подписа му или още декември месец е подготвено? Как така запазиха марка за април месец? Ето да дойдат да отговорят на тия въпроси и да кажат, нямаме пари, не можем да издържаме. И въпросът приключва. А не само да, лицензът е готов и така натам. Ето, 1:10 вече, него го няма. После да го питам? Петър Манджуков, нали, каза, че няма страшно с лиценза. Сега какво се каже, че е доста страшно. Той на 16 март, кога го каза, април, го каза, нали, проблеми с лиценза момчета няма да има. А сега какво се каза, че имаме голям проблем. Това са неща, които трябваха да отговорят и ако бяха, както казва колегата, мъже, трябваше да седнат на време и да кажат точно как стоят нещата. Да знаеме и до кога в този клуб се лъже. Затова няма кой да ни вземе, защото седнат на преговори и след това се окаже коренно различна сумата. Това е проблема на ЦСКА. Как виждате бъдещето на клуба? В А, в В, къде? Еми, не го виждам. ЦСКА-то е само в А. Само във Висшата лига ЦСКА-то може да съществува. Никъде другаде. Да, така е, прав си. Трябва да е никъде там, но не другаде. Се знае. Ха? С тия хора не се знае. Ще стане. Не знам, не право да ви кажа, не го виждам, защото... Ако трябва държавата да помогне и БФС-то да го изхвърли УЕФА за държавна помощ, но ЦСКА-то с тая членска маса, която две години поддържа и телевизорните права и всичко, трябва да съществува.